Ти седиш в тиха стая. Навън е вечер. Уличните лампи хвърлят меки, оранжеви петна по стената. Няма музика. Телевизорът е изключен. Телефонът е с екрана надолу. По всички външни признаци това е спокойствие. Но вътре в теб е шумно. Толкова шумно. В главата ти все още звучат гласове от деня. Тонът на колегата, неизказаното напрежение в мълчанието на партньора, тревогата в гласа на майка ти по телефона. Чуваш не само думите, но и всичко, което е останало под тях. Техните страхове, техните очаквания, техните нужди. Те вибрират в теб като ехо в празна катедрала. Тялото ти е претоварено. Раменете са леко приведени, сякаш носиш невидима тежест. Дишането е плитко, застинало някъде високо в гърдите. Има леко, почти незабележимо свиване в стомаха. Телесният подпис на твърде много поета чужда емоция. Това не е просто умора. Това е претоварване. Това е състоянието, в което високата чувствителност, останала твърде дълго без защита, започва да се обръща срещу себе си. И точно в този момент, в тази тиха стая, пълна с вътрешен шум, се случва нещо ново. Появява се един почти животински инстинкт. Желание не просто за тишина, а за пълно сетивно затъмнение. Копнеш да спреш да чувстваш всичко толкова силно. Това не е желание за безразличие. Това е първият, дълбок, несъзнателен опит на нервната система да постави граница. Не с думи, не с обяснения, а с отдръпване. Защото е стигнала до предела си. Защото високата чувствителност започва да се защитава от шума не защото е станала по-слаба, а защото най-накрая се е научила, че за да оцелее, трябва да филтрира. Това е първата, най-истинска проверка на една нова, все още неродена граница. И тя не се случва в конфликт с другия. Тя се случва в тихата битка за собственото ти вътрешно пространство. Високата чувствителност не е болест, не е проклятие. Не е и някакъв романтичен етикет за специални души. Тя е биологична реалност. Нервна система, която обработва информацията. Сетивна, емоционална, интуитивна, по-дълбоко и по-обхватно от останалите. Ти не просто чуваш думите, ти усещаш мелодията зад тях. Не просто виждаш усмивката, ти регистрираш микроскопичното трепване въгълчето на окото, което я опровергава. Влизаш в стая и въздухът има плътност, текстура, емоционален заряд, който за другите е невидим. В ранните години от живота това може да е било предимство, инструмент за оцеляване. Научил си се да сканираш настроенията на възрастните, за да си в безопасност. Да предусещаш нуждите им, за да получиш любов или поне да избегнеш конфликт. Твоята чувствителност се е превърнала в твоя роля. Ти си разбиращият. Ти си този, който усеща. Ти си този, който знае как да утеши, преди другият дори да е осъзнал, че има нужда от утеха. И тук се крие парадоксът. Дарбата, която ти е помагала да се свързваш, започва да те изтрива. Защото си се научил да бъдеш толкова добър приемник, че си забравил как да спреш сигнал. Твоята нервна система е в постоянна бойна готовност. Не за опасност, а за чужда емоция. Тя е антена, която никога не се изключва. И всяка чужда тревога, всяка драма, всяко неизказано напрежение се превръща в твой вътрешен шум. Този шум не е просто метафора. То е физическо преживяване. Усещаш го като жужене в тялото, като невъзможност да се отпуснеш напълно, дори когато си сам. Усещаш го като постоянна нужда да оправиш нещо, настроението на някого, неловкото мълчание, напрегнатата атмосфера. Ти си се превърнал в емоционалния регулатор на средата си, но никой не регулира теб. Никой не те пита дали имаш капацитет, защото твоята персона, маската на вечно разбиращия, на силния, на този, който може да носи всичко, е станала толкова убедителна, че дори ти самият си повярвал в нея. Докато един ден шумът стане непоносим.
Той вече не е просто фон. Той е физическа болка. Той е главоболие, което не минава. Той е умора, която не се лекува със сън. Той е раздразнителност, която избухва заради дреболии и те оставя с тежко чувство на вина. Защо съм такъв, питаш се? Защо не мога просто да бъда по-търпелив, по-добър? Но истинският въпрос не е този. Истинският въпрос е колко още може да поеме една нервна система преди да обяви авариен режим. Защото точно това се случва. Желанието да се скриеш от света, да не вдигаш телефона, да отмениш срещи, да копнееш за пълна самота. Това не е депресия или асоциалност. Това е бунтът на тялото ти. Това е твоята биология, която казва стоп по единствения начин, който й е останал, след като ти дълго време си пренебрегвал по-тихите й сигнали. Защитата от шума е първата граница, която не е интелектуална. Тя не е решение, взето след четене на книга по психология. Тя е инстинкт за самосъхранение. Тя е моментът, в който тялото ти казва «Аз повече не мога». И това «не мога» е по-силно от всички «трябва». Ако разпознаваш това място на претоварване, можеш да оставиш една дума в коментарите. Дума, която описва какво търси твоята нервна система в момента. Може би е тишина. Може би е пространство. Може би е дъх. Или просто твоя собствена дума. Не за другите, а за теб. Като знак, че чуваш този първи тих сигнал за защита. Механизмът на тази защита е фин и често невидим за външния свят. Той започва с промяна в сетивата. Цветовете изглеждат твърде ярки. Звуците твърде остри. Разговорите твърде изтощителни. Докосването на друг човек, дори любящо, може да се усеща като нахлуване. Това е нервната система, която се опитва да намали входящия поток от стимули. Тя затваря вратите и прозорците на възприятията не защото мрази света, а защото вътрешната къща е разхвърлена и препълнена и има нужда от основно почистване. Това често се бърка с егоизъм или безразличие, особено от хората свикнали с твоята постоянна емоционална достъпност. Какво ти става? Преди не беше такъв. Тази фраза е като нож в сърцето на емпата, защото потвърждава най-дълбокия му страх, че ако спре да дава, ще престане да бъде обичан, че границите му са форма на жестокост. Но нека погледнем по-дълбоко. Какво всъщност защитава тази нова потребност от тишина? Тя не защитава само от външния шум. Тя защитава от 3 вътрешни крадеца на енергия. Първият крадец е постоянният вътрешен анализ. Високочувствителният човек не просто преживява момента, той го анализира на няколко нива едновременно. Какво искаше да каже с този тон? Защо погледът му се отмести? Дали не го обидих? Какво трябва да направя, за да стане по-добре? Този неспирен ментален процес е изключително енергоемък. Той е като да имаш десетки отворени програми на компютър, които работят на заден фон и изяждат цялата оперативна памет. Желанието за тишина е желание да затвориш тези програми, да останеш само с една – твоето собствено състояние. Вторият крадец е емоционалната отговорност. Свикнал си да бъдеш отговорен за чувствата на другите. Ако някой е тъжен, ти чувстваш, че е твой дълг да го развеселиш. Ако някой е ядосан, ти търсиш вината в себе си. Ти носиш емоционалния товар на цялото си обкръжение. Но тази отговорност е илюзия. Ти не можеш да направиш някого щастлив, ако той не избере щастието. Не можеш да спасиш някого, ако той не иска да бъде спасен. Опитът да го правиш е като да се опитваш да напълниш пробита кофа. Тишината, която търсиш, е отказ от тази непосилна и нереална отговорност. Третият и може би най-хитър крадец е загубата на контакт с собствените нужди. Когато си толкова фокусиран върху външния свят, ти спираш да чуваш вътрешния. Кога за последно се запита аз от какво имам нужда в момента? Не утре, не по принцип, а точно сега. Глад, жажда, нужда от почивка, нужда да се протегнеш,
нужда да не говориш с никого за 5 минути. Когато си постоянно зает да сканираш нуждите на другите, твоите собствени стават тихи. После шепот, после изчезват напълно. И тогава тялото започва да крещи чрез симптоми – умора, болка, тревожност. Защитата от чума е опит да се върнеш към този забравен вътрешен език. Да чуеш отново шепота на собствените си нужди, преди да се е наложило пак да крещят. И тук се появява сянката на емпата. Според Юнг, сянката е онази част от нас, която сме изтласкали в несъзнаваното, защото я смятаме за неприемлива. За добрия и разбиращ емпат, сянката съдържа всичко, което противоречи на тази роля. Гняв, раздразнение, нужда от признание, умора от даването, желанието да кажеш «Оставете ме на мира, не ме интересува вашата драма днес». Когато си в състояние на претоварване, тази сянка започва да излиза на повърхността, но не като зрял гняв, който поставя граница, а като пасивна агресия, сарказъм, необяснима тъга или просто пълно отдръпване. Ти не казваш «не мога да говоря сега», а просто спираш да вдигаш телефона и после се чувстваш виновен. Ти не казваш «това ме натоварва», а се усмихваш напрегнато и после се сриваш вкъщи. Първата проверка на новата граница е всъщност срещу с тази сянка. Да си позволиш да признаеш пред себе си «да, аз съм уморен», «да, аз съм раздразнен», «да, в момента нямам капацитет за чуждата болка», без да се осъждаш за това, без да си лепиш етикет «лош човек». Да разбереш, че тази сянка не е твой враг, тя е твоят съюзник. Тя носи енергията на самосъхранението, която ти толкова дълго си потискал в името на това да бъдеш удобен за другите. Тишината, от която се нуждаеш, е пространството, в което можеш да чуеш какво ти казва тази сянка. А тя казва едно просто нещо. И ти съществуваш. И твоите нужди има значение. Представи си следната сцена. Почивен ден е. Един от редките дни, в които нямаш никакви планове, никакви задължения. Обещал си да не правиш нищо. Просто да бъдеш. Седиш на дивана с книга, която от месеци чака да бъде прочетена, и чаша топъл чай. Външният свят е замлъкнал. И за първи път от седмици вътрешният шум също е утихнал. Усещаш как мускулите на гърба ти се отпускат. Дишането ти става по-дълбоко. Чувстваш се у дома в собственото си тяло. И тогава телефонът извибрира. На екрана светва име. Име, което веднага предизвиква свиване в стомаха. Приятел, когото обичаш, но чийто живот е постоянна въртележка от кризи. Знаеш какво следва. Знаеш тона на гласа, който ще чуеш. Смесица от паника и очакване ти да бъдеш скалата, в която да се разбият вълните му. Знаеш, че този разговор няма да е 5 минути. Ще е час, може би 2. Ще трябва да слушаш, да анализираш, да успокояваш, да предлагаш решения, които знаеш, че няма да бъдат последвани. Знаеш, че след този разговор ще се чувстваш изцеден, празен, а тишината, която току-що си намерил, ще бъде отново изпълнена с неговата тревога. Ръката ти тръгва към телефона. Това е автоматизъм, изграждан с години, мускулна памет на Спасителя. В главата ти вече се въртят фразите «трябва да вдигна», «той има нужда от мен», «какво толкова, ще прочита книгата после», «добрият приятел прави така». Вината вече се надига преди дори да си направил нещо грешно. Но тогава се случва нещо различно. Ръката ти спира на сантиметри от телефона. Идва не като мисъл, а като телесно усещане. Едно мощно, категорично «не», което се надига от дълбините на тялото ти. Не е гневно, не е студено. То е просто тежко. Като котва, която пада на дъното и спира движението. Усещаш леко гадане. Усещаш как цялата ти същност се съпротивлява на идеята да се потопиш отново в чуждия хаос. Тялото ти помни цената на предишните спасителни акции. Помни безсънните нощи, помни умората, помни усещането за изгубеност след това.
И ти, може би за първи път, избираш да се вслушаш в тялото, а не в гласа на дълга. Не натискаш бутона за отхвърляне. Това би било твърде агресивно, твърде окончателно. Просто оставяш телефона да звъни. И да звъни. И да звъни. Докато спре. Стаята отново е тиха, но сега тишината е различна. Оглушителна е. Изпълнена е с крещящия глас на вината. Ти си ужасен приятел, егоист, предаде го. Ами ако наистина е нещо сериозно, ами ако това беше последният път, в който той търси помощ от теб. Сърцето ти бие учестено. Иска ти се да грабнеш телефона и да напишеш дълго, извинително съобщение, пълно с обяснения и оправдания. Извинявай, бях в банята. Не си чух телефона. Надявам се всичко е наред. Обади ми се пак. Но не го правиш. Оставаш дискомфорт. Оставаш с вината. И я наблюдаваш. Забелязваш как тя не е спокоен, рационален аргумент, а физическо усещане. Стягане в гърлото, тежест в гърдите. Забелязваш, че това е стара, позната програма. Програмата, която казва: твоят комфорт е по-малко важен от дискомфорта на другия. Твоите нужди са на второ място. Това е първата истинска проверка на новата граница. Не самото невдигане на телефона, а способността да останеш със себе си в оглушителната тишина след това. Да издържиш на собствената си вътрешна атака. Да не се опиташ веднага да оправиш ситуацията, като се извиниш за границата, която току-що си поставил. Това е моментът, в който спираш да бъдеш заложник на чуждата реакция и започваш да изследваш собствената си. И в тази тишина, след като първата вълна на вината премине, забелязваш нещо друго. Едно едва доловимо чувство на облегчение, на пространство, на възвърнат дъх. Това е вкусът на свободата. И той не винаги е сладък в началото. Понякога има вкус на вина. Това, което се случва след този момент, е ключово. Вината не е доказателство, че си сгрешил. Вината е сигнал, че напускаш стара система на привързаност, в която твоята стойност е била обвързана с твоята полезност. Когато спреш да бъдеш полезен по обичайния начин, системата активира аларма. Тази аларма е вината. Нейната цел е да те върне обратно в познатата роля. И тук имаш избор. Можеш да се подчиниш на алармата, да грабнеш телефона и да се върнеш в ролята на спасител. Това ще донесе моментно облегчение от вината, но ще те върне в цикъла на изтощението. Или можеш да останеш с дискомфорта и да разбереш, че вината е просто емоционален навик. Тя е като фантомна болка в крайник, който вече не съществува. Ролята на вечния спасител. Границата, която се ражда от нуждата за защита от шума, е различна от границите, които се поставят от гняв или желание за наказание. Тя не е стена, която издигаш, за да държиш хората далеч. Тя е по-скоро филтър. Филтър, който ти позволява да решиш какво да влезе вътре и какво да остане отвън. Представи си, че твоята емпатия е къща с широко отворени врати и прозорци. Всеки може да влезе, да остави калните си обувки, да пусне силна музика, да пренареди мебелите. В началото си гостоприемен. Но скоро къщата става претъпкана, шумна и хаотична. Не можеш да намериш собствените си вещи, не можеш да чуеш собствените си мисли. Изтощен си от постоянното чистене след другите. Да се защитиш от шума означава да започнеш да затваряш някой от тези прозорци. Да сложиш мрежа на вратата, не за да не влиза никой, а за да можеш ти да решиш кого да поканиш вътре. За да може свежият въздух да влиза, но комарите и прахолякът да остават навън. Това е процес. Първият път, когато кажеш не или просто не реагираш, се чувстваш като престъпник. Вторият път вината е все още там, но може би малко по-тиха. Третият път забелязваш, че светът не се е срутил, защото не си отговорил веднага.
Човекът отсреща или е намерил друго решение, или кризата не е била толкова голяма, колкото е изглеждала. Това е бавното пренастройване на нервната система. Тя се учи, че твоята незабавна реакция не е жизнено важна за оцеляването на Вселената. Учи се, че можеш да обичаш някого, без да бъдеш контейнер за неговия емоционален хаос. Учи се, че твоето не към чуждата спешност е всъщност да към твоето собствено съществуване. Тази нова позиция носи и едно неочаквано откритие. Когато спреш да бъдеш толкова зает с външния шум, започваш да чуваш друг вид информация. По-фина, по-дълбока. Започваш да различаваш истинска нужда от изфабрикувана драма. Започваш да усещаш кога някой наистина е в беда и кога просто използва твоята енергия, за да избегне собствената си отговорност. Твоята чувствителност не изчезва, тя става по-мъдра, по-точна. От разпилян радар тя се превръща в прецизен компас. И това плаши. Плаши, защото те изважда от познатата роля. Ако вече не си спасителят, добрият, разбиращият, тогава кой си? Тази празнота, този въпрос е по-страшен от всяко претоварване. Защото претоварването е познато, а празнотата е неизвестност. Но точно в тази неизвестност се крие възможността за израстване. Възможността да изградиш идентичност, която не се основава на това колко даваш, а на това кой си, когато си сам със себе си в тихата стая. Идва момент, в който новата граница, родена от нуждата за тишина, ще бъде подложена на истински външен тест. Минали са няколко седмици или месец. Започнал си да се чувстваш по-добре. Спиш по-дълбоко, имаш повече енергия. Шумът в главата ти е намалял до лек шепот. Дори си започнал да се наслаждаваш на моментите на самота, вместо да се страхуваш от тях. Чувстваш се по-стабилен, по-центриран. И точно тогава, късно вечерта, около 10:30, телефонът ти светва. Съобщение. От човек от стара динамика. Някой, с когото връзката е била изтощителна, пълна с емоционални въртележки и неписани правила, в които ти винаги си бил отговорният за мира. Съобщението е кратко и на пръв поглед невинно. Спиш ли? В миналото това съобщение би задействало цяла каскада от реакции. Първо, скок на адреналина. Сърцето ти започва да бие по-бързо. Второ, незабавен анализ. Какво се е случило? Добре ли е? Ядосан ли е за нещо? Защо ми пише толкова късно? Трето, чувство за спешност. Усещането, че трябва да отговориш веднага, за да предотвратиш някаква потенциална катастрофа или просто за да успокоиш неговата или нейната тревога, която вече усещаш като своя. Четвърто, ръката ти вече пише отговор. Не, буден съм, какво има? Но сега е различно. Ти виждаш съобщението. И първото нещо, което забелязваш, не е съдържанието му, а реакцията на собственото ти тяло. Забелязваш как раменете ти се стягат. Забелязваш как дъхът ти затаява. Забелязваш познатото свиване в стомаха. Но този път не се хвърляш да действаш. Правиш пауза. В тази пауза, която може да трае само няколко секунди, се случва цяла вътрешна революция. Ти наблюдаваш стария автоматизъм, който се надига в теб. Виждаш желанието да угодиш, да успокоиш, да поемеш контрол над чуждата емоция. Виждаш страха, страх да не бъдеш обвинен в безразличие, страх да не предизвикаш конфликт с мълчанието си. Но виждаш и нещо друго. Виждаш умората. Дълбоката, костна умора от безбройните пъти, в които си играл тази игра. Помниш цената. Помниш как тези късни разговори са се превръщали в безсънни нощи, а на сутринта си бил развалина. И тогава правиш нов избор. Изборът не е да напишеш гневно съобщение. Не е да блокираш номера. Изборът е много по-тих и много по-радикален. Ти просто оставяш телефона. Не го изключваш. Не го хвърляш.
Просто го оставяш на страна. И си казваш, това може да почака до утре. Моята вечер, моят сън и моето спокойствие са по-важни в момента. Това не е студенина. Това не е наказание. Това е яснота. Това е осъзнаването, че съобщение в 10:30 вечерта не е призовка. Че чуждата внезапна нужда от внимание не създава автоматично задължение за теб. Това е зрелостта да разбереш, че ако някой уважава теб и твоето пространство, той няма да инициира потенциално тежък разговор в момент предназначен за почивка, освен ако не е истинска, живото застрашаваща спешност. А ти знаеш, от опит, че в 99% от случаите не е. След като си оставил телефона, отново идва вълната на дискомфорт. Мозъкът ти, пристрастен към стария модел, започва да ти подхвърля сценарии. Ами ако се е обидил, ами ако сега си мисли, че го мразя, може би трябваше просто да напиша, че си лягам. И тук идва втората част от теста. Да не се поддадеш на импулса да се обясняваш. Да не изпратиш последващо съобщение в 11 часа, което да смекчи твоята граница. Извинявай, видях съобщението ти чак сега, надявам се всичко е наред. Защото това обяснение предава един сигнал. Моята граница е по договаряне. Ако се почувстваш зле от нея, аз ще я отменя. Истинската промяна е да издържиш на мълчанието. Твоето собствено мълчание. И да приемеш, че реакцията на другия човек е негова отговорност, не твоя. Ти не можеш да контролираш дали той ще се обиди, ядоса или разбере. Единственото, което можеш да контролираш, е собственото си решение да защитиш вътрешния си мир. Когато се събудиш на сутринта, след като си спал, може би за първи път от много време, без да си бил въвлечен в нощна драма, усещането е различно. Чувстваш се по-лек, по-ясен. Поглеждаш телефона. Може да има друго съобщение, може да няма. Но ти вече гледаш на него от позицията на центъра си, а не от позицията на реактивността. Можеш да решиш да отговориш спокойно, в своето време, или да не отговориш изобщо, ако усещаш, че това е поредният опит да бъдеш въвлечен в стария танц. Това е моментът, в който границата престава да бъде теория и става жива практика. И ти откриваш, че тя не те е превърнала в чудовище. Превърнала те е в човек, който цени собствената си енергия. Човек, чиято чувствителност вече не е проклятие, а дар, който той избира кога и с кого да сподели. Какво бихте написали, или по-скоро, какво бихте избрали да не напишете тази вечер? Не е нужно да споделяте историята. Една фраза за себе си е достатъчна. Като обещание. Моята вечер е моя. Или избирам спокойствието. Когато започнеш да защитаваш пространството си от шума, се случва нещо странно. В началото тишината, която настъпва, не се усеща като свобода. Усеща се като празнота. Нервната ти система, свикнала с постоянния режим на висока тревожност, с драмата, с интензивността, не разпознава спокойствието като безопасност. Тя го интерпретира като липса, като нещо, което е сбъркано. Твърде тихо е, сигурно нещо лошо ще се случи. Това е емоционалната абстиненция от хаоса. Ти може да си мислиш, че си бил пристрастен към определен човек, но често си бил пристрастен към самия цикъл на активация. Напрежението, кризата, спасителната акция, моментното облегчение и благодарност и после отново от начало. Тази интензивност може да се бърка с дълбочина на връзката, с истинска любов, с страст. Всъщност, това е просто травматична връзка, която поддържа нервната система в постоянен стрес. Да се научиш да живееш в тишината е като да се научиш да ходиш отново след дълго боледуване. В началото е несигурно, мускулите са слаби, има страх от падане. Иска ти се да се върнеш в познатото легло на хаоса, където поне правилата са ясни. Може дори да се уловиш, че несъзнателно провокираш драма, само за да усетиш познатия прилив на адреналин. Процесът на индивидуация, както го нарича Юнг, е пътят към това да станеш цялостен, завършен индивид. И той често минава през пустинята на тази празнота.
Да издържиш на нея, без да се опиташ да я запълниш веднага с нов шум, нов спасителен обект, нова драма, нов разсейващ фактор, е може би най-голямото предизвикателство. Но ако останеш в тази тишина достатъчно дълго, тя започва да променя характера си. Празнотата се превръща в простор. Тишината престава да бъде липса на шум и се превръща в присъствие на яснота. В този простор започваш да чуваш неща, които преди са били заглушени. Собствения си глас. Собствените си желания, които не са свързани с това да бъдеш нужен на някого. Собствената си креативност. Собственото си усещане за това, кое е правилно и кое не е за теб, независимо от мнението на другите. Това е връщането към самия себе си, към вътрешния център, който Юнг нарича самост. Това не е егото. Това е твоята най-дълбока, автентична същност. Защитата от шума не е крайната цел. Тя е само първата стъпка. Тя е разчистването на терена, за да можеш да построиш нещо ново. Нова идентичност, която не се определя от външни фактори. Как изглежда човекът, който е преминал през този процес? Той не е станал безчувствен. Напротив, чувствителността му е по-жива от всякога, но вече не е сурова рана. Тя е инструмент. Той може да влезе в стая, да усети напрежението, но да избере да не го поема в себе си. Може да слуша с емпатия за проблема на приятел, но да знае къде свършва неговата история и започва неговата собствена. Той не е станал егоист, но е спрял да бърка саможертвата с любов. Разбрал е, че не можеш да нариваш от празна чаша и че грижата за собствения кладенец не е егоизъм, а необходимост. Той не е загубил способността си да обича, но любовта му е станала по-зряла. Тя вече не е отчаяна нужда да бъдеш нужен, а спокоен избор да споделиш пълнотата си с друг човек, който също е цялостен. В крайна сметка защитата от шума е акт на дълбока любов, но не към другите, а към онази част от теб, която толкова дълго е чакала да бъде чута, видяна и защитена. Частта, която знае, че твоята чувствителност не е бреме, което трябва да носиш, а дар, който заслужава да бъде пазен. Въпросът вече не е как да се справя с целия този шум. Въпросът става сега, когато най-накрая е тихо, какво искам да създам в това пространство? Каква музика искам да слушам? Каква история искам да разкажа? Какъв живот искам да изживея сега, когато най-накрая чувам себе си? Тишината вече не е доказателство, че нещо е сбъркано. Тишината е доказателство, че най-накрая си се прибрал у дома.